Защо восъкът ми побелява? Много любим въпрос. И преди съм коментирала и съм правила видеа, но сега една клиентка ме попита и естествено се възползвам отново да повдигна въпроса. За съжаление, това е много характерна черта за чистия соев восък. Дължи се на неговата чувствителност към температура. Като тук се има предвид температурата на стаята, температурата на изливане на самия восък, температурата на съда или на молда съответно, в който изливаме. Не на последно място, много важно е как съхраняваме продуктите, които сме изработили. Било то свободно стоящи свещи, букети или свещи в съдчета. Дори да не се е получило в самото начало, може това побеляване да се получи в последствие. Как да избегнем побеляването на восъка? За съжаление, вариантите не са много и ако държим да кажем, че свещите ни са направени от чист соев восък, са още по-малко. Първият вариант е да добавим восъци, които не са толкова чувствителни на температурни промени и по този начин да подпомогнем нашия соев восък. Ако говорим за натурални восъци, то тук можем да използваме избелен пчелен восък или рапичен восък. Ако не държим толкова много на натуралните восъци, то можем да добавим и малко парафин. Говорим за не по-голямо количество от 10-20% спрямо общото количество на свещите, които правим. Разбира се, основната препоръка би била да внимавате с температурите. Всички от тези, които изброих в предишното видео. Температура на въздуха, на съдчетата, на молдовете, температура на съхранение, на изливане и на стягане в последствие. Вариантът да претопите това, което сте направили, да го излеете отново, препоръчвам само за начинаещи и не е добре да го правите, ако смятате да продавате продукта в последствие. Но докато се учите и това е вариант, тъй като все пак не може да хабим така материали на въздуха.